Жителите на два преславски квартала Кирково и тъй наречените генералски блокове са без вода вече 4 денонощия. Причината – множество аварии, които ВИК все още не успява да отстрани, след като при ремонт на улица в Велики Преслав строителна фирма повредила кабел, захранващ помпените станции. Последвалите редица токови удари предизвикаха хидравлични атаки по системата и оставиха без вода Шумен, Търговище, Велики Преслав и няколко села. Шумен беше без вода близо 40 часа. От ВИК съобщиха, че не могат да се ангажират с прогноза кога ще дойде водата в двата преславски квартала. Към момента язовир Тича има достатъчно наличен обем, който да гарантира водоснабдяването на Шумен, Търговище, Велики Преслав и другите по-малки населени места. Общият обем на водоема е 311 милиона и 800 хиляди кубически метра вода. Към днешна дата обемът му е 182 милиона 665 хиляди кубически метра вода, което е 58,6% от общия. Санитарният минимум за питейно-битово водоснабдяване, който е прият за язовира, е между 88 и 112 милиона кубически метра вода. Съгласно график на Министерството на околната среда и водите, за месец октомври в момента от язовира се подават водни количества само за питейно водоснабдяване и за осигуряването на минимално допустим отток в река Голяма Камчия. Професор Георги Голев остава ректор на Шуменския университет епископ Константин Преславски. Той беше преизбран с 158 гласа за, 23 гласа против, а 40 от бюлетините бяха недействителни. Ръководителят на учебното заведение благодари на членовете на Общото събрание за доверието. Аз друго си пожелавам следващите 4 години да имам очи да застана пред вас и да отчита положителен мандат. Сред водещите приоритети и през следващите 4 години са кадровото обезпечаване, осигуряването на оптимално добри условия за академично и научно израстване на преподавателите. Тази мандатна програма, която днеска представях, е продължение и основана върху предходната. Тъй като предходният 4 годишен период доказа ефективността на управлението. Също така членовете на Общото събрание на университета избраха за техен председател доцент Юрий Проданов, ръководител катедра журналистика и масови комуникации, а за негов заместник професор Николай Янков, директор на колеж Добрич. Отделението по неонатология в Шуменската многопрофилна болница спешно се нуждае от апарат за кръвно-газов анализ. Това е апарат, при който с минимално количество кръв се изследват основните жизнени показатели на децата. Ако на едно недоносено дете, което има около 60-70 мл. Кръв, за всяко такова изследване се взема около 1 мл. На ден се налага да се правят по няколко изследвания, което означава, че децата имат значителна кръвозагуба. Това като следствие води до кръвопреливания с всички рискове от това, може да доведе до значително влошаване в състоянието, само вземането на количества кръв за кръвно-газов анализ. Новите апарати работили само с капчица кръв. Доктор Куздова е разгледала офертите на няколко фирми. Не е огромна сумата, става въпрос за 18 000 апарат, който изключително ще облекчи и работата и ще намали рисковете за децата. Предстои здравното заведение да разкрие дарителска сметка. До тогава желаещите да помогнат могат да се обръщат лично към завеждащата доктор Куздова. Нов съвременен кувьоз получи неонатологично отделение на Шуменската многопрофилна болница. Апаратът бе предоставен от Емилия Чапканова, координатор за област Шумен на фондация Нашите недоносени деца. В него вече е настанено недоносено бебенце. Даряваме втори кувьоз. Този последния кувьоз, който се дари тези дни, е благодарение на 9-ти благотворителен търг на Дарик Радио Шоу Гонг с подкрепата на Ники Кънчев. Изключително съм щастлива, че обществото разбра колко важно е да бъдат подпомагани родителите и децата, които се отглеждат с малко тегло, благодари завеждащия отделението по неонатология доктор Лиляна Куздова. Справяме се в момента, има кувиози, те са най-съвременни, не увреждат дечицата, всичко кислородите се дозират, има възможност за обслужване на децата, поддържат нормална температура и влажност и осигуряват едно така задоволително отглеждане на децата. Кувиозите са апаратура, която имитира условията в утробата на майката. Недоносеният Юан, който днес е на 10 години, дари заедно с майка си кислородна палатка на отделението. Кувиозите са много важни за тези деца, защото те се развиват самия кувиоз.
И общо взето той 3 месеца изкара близо в ковьоз. И съответно после на палатка, пак с кислородно дишане, но резултатът е много добър. Аз съм доволна. Семейството са дарили за недоносените бебета и специални предпазни очила за нагревките при бебешката жълтеница. Валидността на почти 102 000 документа за самоличност, издадени от областната дирекция на МВР в Шумен, изтича до година. През 2020 година предстои подмяната на 30 863 лични карти, 46 196 паспорти и 20 413 свидетелства за управление на моторно превозно средство. Традиционно, като най-натоварени се очертават месеците през второто полугодие на 2020 година. За да се избегнат огромни опашки, от сектор български документи за самоличност напомнят, че заявления за смяна могат да се подават предсрочно във всяко районно управление на територията на областта. Заявления за издаване на документи за самоличност също могат да се подават и чрез автоматизираната информационна система за предоставяне на електронни административни услуги в МВР. За да се възползват от онлайн услугата, гражданите трябва да притежават валиден електронен подпис. Правилата за поведение на пътя трябва да се възпитават още в детска възраст. Изграждането на умения и транспортна култура у подрастващите е сред приоритетите на шуменската полиция. Такава дългосрочна политика е един от начините да се ограничи войната на пътя. Още в семейството трябва да започне възпитанието на децата и обучението по-късно в училищата, за да стигнем до един по-напреднал етап при получаването на вече на шофьорски книжки. Игровият метод е най-удачен, затова в детските градини и училищата редовно се организират състезания и демонстрации, които да научат най-малките как да се държат на пътя. Децата могат да бъдат участници в движението, дори когато карат велосипед или тротинетка, и те са длъжни да спазват правилата при придвижване с такова превозно средство. За по-големите са организирани беседи съвместно с представители на окръжния съд в Шумен. На дискусиите учениците ще научат повече за нарушенията на пътя и за последващите ги наказания. Забранява се продажбата на спиртни напитки в деня на изборите. Ограничението важи за магазините, заведенията за хранене и други обществени места на територията на общината. Твърд алкохол няма да се продава за времето от 7 до 20 часа на 27 октомври неделя. Със същата заповед се забранява и провеждането на масови мероприятия. Забраните важат и при евентуален втори тур на местните избори. На 27 октомври, неделя, България преминава към зимното часово време, което значи, че точно в 3 часа след полунощ трябва да превъртим стрелките на часовниците с 1 час назад, и това ще продължи до края на март 2020 година, когато отново страната ни ще измести стрелките на часовника с час напред и така ще преминем към лятното часово време. Прилагането на решението на Европейския съюз да се отмени смяната на часовото време бе отложена за 2021 година, за да може така да се осигури плавен преход и всяка страна членка на Евросъюза да реши сама дали да прилага като постоянно лятното или зимното часово време. Трябва ли да местим два пъти годишно стрелките на часовника и лятното или зимното часово време да изберем, попитахме шуменци. Зимно, по-добре зимно. Всеки имаше комфорт, ето е, но и сега то отпадна, просто безмислено вече да. За мен е специално и в нашето семейство сме си говорили, безмислено вече трябва да се остави, както си беше, поставямо назад. Лятното време предпочитам. Защо? Ами, не знам, не съм видял никаква особена полза от тая промена, която беше до сега. Зимното. Защо? Ами, нормалното. Така сме се свикнали преди с зимното. По-добре, няма смисъл. А вие, госпожа? Също. И вие сте за зимно? Да, определено. За мен зимното работно време си е времето, което трябва да се спазва. За мен е въпросът да има хубаво време.
През последните години редица държави се отказаха от използването на лятното часово време. Сред тях са Казахстан, Киргистан, Ирак, Пакистан, Бангладеш, Грузия, Армения, Русия, както и части от Украина. От смяната на стрелките на часовниците също се отказаха Египет и Азербайджан. Лятното часово време пък беше предпочетено от Беларус, Турция и Северно-Кипърската Турска република.